разширението на метрополитена, а това е гръбнака на системата на градския транспорт, дава много добри възможности за развитие изобщо на транспортното обслужване. И ако трябва да говорим за зеленото направление и зелената идея в градския транспорт, това е мощни инвестиции в метрото, мощни инвестиции в електротранспорта. Електроавтомобилите, категорично, разбира се, това е бъдещето, но не трябва да забравяме и всякакви зелени технологии, които трябва да навлезат в нашия град, а това са изграждането на 8 мини водно-електрически централи на местата, където високонапорните водопроводи вкарват водата в София. Немалка част от разхода на уличното осветление и градски електротранспорт могат да бъдат посрещнати само от тези 8 мини ВЕЦ-ове. Веднъж направена тази инвестиция сравнително бързо се изплаща и е много дълготрайна. Другите зелени проекти, които са забравени в София, са така наречените 7 зелени клина или така наречени тематични паркове, зелени паркове, които по поречията на реките, идващи от Витоша, могат да се развият и да осигурят чист въздух, велотрасета, пешеходни трасета. Парковете приобщават хората към града, големите паркове. А малките паркове и градинки приобщават хората един към друг. Така че, ако се работи в тази насока, ще постигаме и много други ефекти, извън това, че ще имаме само чист въздух.